Здравейте, приятели! Днес ще монтираме Android Multimedia и камера за задно виждане в това BMW първа серия. Като първо ще започнем като свалим тази лайсна. След това блока за парното, модула. И сега радиото, което се държи с два винта T20. Като ги развиете, ще може да го изкарате. Сега ще трябва да изключим главния захранващ кабел и антената. Изключваме и модула за парното.